държавата има изграден трайно действащ механизъм за преодоляване на подобни последствия, който може да се активира, но по отношение на държавната и общинска собственост. По отношение на частната собственост има механизми за подпомагане на социално слаби, но не така стои общо казуса за частната собственост по принцип. Има други механизми за защита на частната собственост от такива бедствия.